Установен е мъжът, който отправя заплахи към съдия Владислава Цареградска. Такива е имало и към вице-премиера Мария Габриел и към министри. Това заяви в интервю за Нова директорът на ГДБОП Явор Серафимов. За подозреният е водел, цитирам, скитнически начин на живот, бил с псевдонима Червения пират и с заплахите изразявал недоволство. Това обясни още директорът на ГДБОП. За подозреният вероятно е автор и на бомбени заплахи за училища. Все още не е задържан. Нека да чуем малко повече и влизаме в разговорта в студиото. Става въпрос за самоинициативи. Не става въпрос за криминални структури, става въпрос за лице, което има някаква своя позиция. А открили ли сте го? Задържан ли е? Издирва се на лицето, както ви казах, води скитнически начин на живот. Вие твърдите, че той е отправил част от заплахите срещу съдия Цареградска. Всички назад във времето. Казахте, че вице-премиера Габриел точно също така е била заплашена. Точно така. Точно. Вие твърдите, че част от заплахите, които съдия Цареградска получава последните дни, са от него. Да. Това категорично да е установено. Това е установено по начин, по който почеркът на лицето е един и същ. Включително и заплаката да си затваря устата, да млъкне, защото те ще са заплахи, цитирам, ще намерят съпруги и децата и с бетон на дъното на езеро. Да, използва различни епитети. Казвате, че не групата на нотариуса продължава с заплахите, а става въпрос за очевидно така, може би психически неуравновесен човек, или? Може би, то става въпрос точно за психически неуравновесен човек, който, следейки новините, следейки така публично известни събития, намира по някакъв начин вариант да изписва заплахи към тези лица. И така, продължаваме да коментираме тази тема заедно с адвокат Александър Кашъмов, изпълнителен директор на програма Достъп до информация, и адвокат Лора Георгиева, която пък така представлява Антикорупционния фонд. Здравейте и добре дошли, радвам се да ви видя. Здравейте, добре се вадили. Как ви звучи това, което вчера научихме за човека, водил скитнически начин на живот, Червения пират прозвище, който е заплашвал от съдия Цареградска, която сподели за тези заплахи за пореден път и преди години го направи и сега отново покрай Мартин Божанов нотариуса, но и към премиера, вице-премиера, прощавайте, Мария Габриел. Как ви звучи цялото това обяснение и информация, която беше дадена от директора на ГДБОП? Прекалено удобно. Някак си пак сменяме фокуса, казваме. Всъщност няма никакъв проблем. Просто един човек, който си има лични проблеми, изведнъж е решил да заплашва и съдия Цареградска. Мотивите не виждам аз какви биха били на този човек. Недоволство. Недоволство. Цитирам. Ами, клошарите обикновено нямат достъп и до много медии. Тоест, той как разбра за нея изобщо, че да тръгне да я заплашва, ами не звучи сериозно. Извинявам се. Ами то се оказва, че клошарите в България са виновни за всичко. Спомняме си случая с тютюневия склад в Пловдив. Аз бях адвокат по едно от делата и никой не си спомня, че ставаше дума за фалшиво разрешително, издадено там. Акцента отиде върху вината на клошарите. То направо е нещо средно между театър и бесилие, това нещо, което чуваме. Особено в случая с съдия Цареградска, това звучи изключително неубедително, защото ние първо имаме данни за нейните заплахи, за които тя е подала сигнал още през 2020 година и свързва групата на нотариуса с тях. Очевидно е, че не става дума за тогавашните заплахи. След това тя спомена, че е чула от колега да предава нещо казано от друг човек, тя да се кротне. Това не вярвам да е в среща на нейния колега с клошар на улицата. Така че изключително са несериозни подобни неща. Между другото, ние гледаме различни аспекти на този, за съжаление, тази толкова важна информация, която разкриха и колегите от Антикорупционния фонд, която е предмет на разследвания, бих казал, от едно десетилетие, защото това са поредица казуси, които показват прояденост на различни части на съдебната система. И в момента има някакъв стремеж това да се превърне в панаир и в пореден театър, след като видяхме, че дори господин Делян Пеевски е за прочистена съдебна система. Аз си спомняме, че той стои в дъното на част от тези процеси. Чухме, че и президента и той призовава за това.
Всички, видимо, имат волята да се изчисти тази правораздавателна система. Интересно. Не става ясно как скитника изобщо е имал достъп до съдия Цариградска, защото, както правилно отбеляза адвокат Кашемов, част от заплахите са през познати на нея лица, част от заплахите са на сайта на Плевенския съд. Може би този кошар има достъп и до интернет. И, между другото, поканили сме киберексперти днес, малко по-късно в предаването, за да ги попитаме. Мен основният ми въпрос е всъщност с какво трябва да разполага един човек, за да върти буквално на пръсти си на цяла държава и да се подиграва. Ако вземем предвид и твърденията, че и заплахите към учебните заведения в страната, бомбените заплахи, заради които почти ежедневно имаше преустановяване на часове, са от този червен пират. Изобщо достъпа до имейл. А това някой ще ми каже сега, ще ме контрира, то това не е нещо, кой знае колко сложно. И все пак, скитнически начин на живот... С високи технологии. Трябва да си смениш IP адреса, доколкото знам. Използвал е Wi-Fi мрежа обществена. И освен това, един човек да е отговорен за всички тези заплахи. Също. Вижте, просто има въпроси. Неубедително. Да. Аз бих отишъл малко по-далече. Не съм сигурен дали този човек така съзнателно говори по този начин, който нали, от ГДБОП, който започна да разяснява тези версии. Но тази изключителна неубедителност до степен на театралност и панаирност на говоренето на висши фигури, които очакваме да бранят обществения ред и да ни бранят престъпността, за съжаление, не за първи път се появява по този начин. Това според мен има като една скрита цел, може би не на говорещия, но на някой зад него, да обесърчи обществото точно за това да намерят истинските виновници. Веднага правя една препратка към конкретен казус. В голямото си интервю, преди да бъде избран за главен прокурор, господин Иван Гешев по една друга телевизия, много надълго и нашироко обясняваше кой бил виновен за НАПЛИКС. Видяхме, че вчера или онзи ден изтече давността и не е събрана, разбира се, глобата за нарушаването на личните данни на хората. Тогава той посочи Христо Иванов, който знаем, че се опитваше да прави съдебна реформа и направи политическа партия. Дори Иван Костов беше посочен и след всичкото това абсолютно несериозно говорене на кандидата за главен прокурор, той беше единодушно избран от Висшия съдебен съвет. Нарочно правя този паралел, защото за съжаление, според мен, подобни послания от високи етажи на властта, която трябва да се занимава с борбата с престъпността и с нередностите, всъщност някак си показват безсилието. Сега, да отправя поглед и към вас, адвокат Георгиева, по отношение пък на информацията, която вие споделихте от Антикорупционния фонд, имам предвид. Да. Анонимен свидетел по преписката срещу Борислав Сарафов е получил заплашително писмо. До тази информация вие на практика стигате след запитване и отговор от ВКС, Върховния касационен съд, до Антикорупционния фонд за съдбата на материалите срещу тогавашния заместник на главния прокурор, настоящ, изпълняващ функциите главен прокурор, господин Борислав Сарафов. За какво знаете? Какво ви се отговори? Изобщо с каква информация боравите? Ставаше въпрос за следното, че в Софийска районна прокуратура е започнато едно производство, първоначално неясно срещу кого. Там от самото така, постановлението за прекратяване стават известни, интересни неща. Как е започнато това производство? Че много бързо е започнато. Твърди се, че по устни указания на господин Гешев е започнато. Всякакви неща, които не трябва да се случват при нормално функциониране на съдебната власт. Така или иначе, в преписката по това производство е имало данни за нарушения, за участие в мрежи на влияние и на магистрати, и очевидно и на господин Сарафов, който тогава е бил заместник главен прокурор,
Очевидно се касае за снимки, които бяха разпространени в публичното пространство от ресторант 8-те джуджета, в които господин Сарафов и Петьо Еврото така демонстрират много близки, приятелски отношения. Това е общото впечатление от снимката. Една снимка се разпространява усмивка между тях двамата. Точно така, с усмивка, с много сърдечно ръкуване. Да, точно така. И това, нали, понеже и тези материали са част от материалите по преписката, се счита, че нали, очевидно става въпрос и за разследване по отношение на заместника на главния прокурор. Такова разследване по новия ред, който беше приет миналата година, което е от компетентността единствено на специалния прокурор, който е назначен, избран само за тази цел, да проведе такова разследване. Между другото, отваряме една скоба. Да. Понеже тази тема е коментирана от Сарафов, неговия аргумент в случая, че няма общо с подобни твърдения, е, че това е било капан, заложен му от бившия главен прокурор, нали? Точно така. Извикан там на среща, твърди, точно за да бъде снима. Така, че те са имали там среща, но Гешев не е отишъл, той е отишъл и те са го снимали. Това е така твърди наистина господин Сарафов многократно. Господин Гешев, включително съвсем наскоро в интервю от преди няколко дни, твърди, че това изобщо не е вярно. Той всъщност никога не е ходил в 8-те джуджета. А така, както знаем, има свидетели, които и за двамата твърдят, че са ги виждали там. Тук само да затворим скобата, нали, това, че някой е ходил в някой ресторант, още нищо не значи. Въпросът е, че свидетелите казват и други неща. А междувременно излезе информация, че Петьо Еврото е в чужбина, в съседна наша държава и... Всякакви неща чуваме за Петьо Еврото. Дали е в чужбина, дали е в България, дали е жив, дали не е. Там вариантите са много. Последната информация дойде вчера, затова да цитирам нея. Да, иначе ако се върнем на тези материали, за които ние всъщност питахме Върховния касационен съд и публикувахме информация, става въпрос за следното, че в един момент цялата преписка по компетентност е изпратена в... във Върховния касационен съд. И понеже касае и други лица, но и заместника на главния прокурор, въз основа на нея е трябвало да се водят две разследвания. Едното, нали, по отношение на заместника на главния прокурор, което е от компетентността на специалния прокурор, който вече е бил избран, не е встъпил още в длъжност поради... бих казала така съвсем тенденциозно забавяне на процедурата и по технически причини и така нататък, но ясно, че ще има такова производство. Избран е прокурорът, нали, съдия Талева. Но междувременно тези доказателства са изпратени, цялата преписка, на Софийска градска прокуратура по другото производство. И на този фон в момента се провеждат изслушвания. Така, и проблемът е, че всъщност никой не е направил оглед във ВКС и не знае какво е се съдържало в тези доказателства. Те така са изпратени. Тоест, какво, един омагьосан кръг, в който... Доказателства, разпореждането, с които следва да бъде единствено от компетентността на този специален прокурор, са изпратени на друг редови прокурор. Къде е госпожа Талева днес? Липсва ли ви нейния глас като специален прокурор, доскорошен съдия, в това да поеме някаква инициатива? Аз не мога да кажа на този етап. Вижте, нека първо да си кажем, че всичко това, което се случва, е отчасти резултат от все пак реформата, която беше проведена, макар и мъчително, миналата година. Защото ние виждаме какво се е натрупало и в момента виждаме всичко това, което излиза, но то излиза, защото беше променена Конституцията, защото беше променен закона. За това ли излиза обаче адвокат Кашъмов или заради показния разстрел на Мартин Божанов? Аз лично имам колебания. Очевидно е, че повода беше показния разстрел, но това, което се случва и това, с което се замерят част от участниците в тези събития, показва, че вече това всесилие на главния прокурор, което 3 десетилетия мъчеше българското общество, не съществува,
Аз само съжалявам, че моя призив тук и от вашето студио нееднократно да бъде сведен този мандат до 3 години не беше подет. Но това, разбира се, няма само по себе си да реши нещата. Трябва да се направят всички необходими разследвания и не трябва всичко да се фокусира само върху този казус. Веднага ви казвам още един пресен казус, който програма Достъп до информация разкри заедно с Съюза на съдиите, Антикорупционния фонд, мисля, че подадоха колегите до прокуратурата. Фалшифицираните избори за Висш съдебен съвет преди повече от година и половина. Това, че установихме и го доказахме по реда на закон за достъп до обществено... Точно така, че 28 магистрати имало, а са дали 200 гласа. Да, ви питам за това буквално след минутите, като това е една от темите, които се разисква смяната всъщност. Това е много важна тема по две причини. Първо, ако за случая с тези истории в момента около Мартин Нотариус и така нататък, все пак се движи нещо и се твърди, поне че се движи, то всъщност по случая с изборите нищо не се движи. Да. Напротив, мисля, там че имаш отказ. Да, или прекратява. Какво точно става въпрос? Защото четох конкретни числа. Колко съдии са гласували вместо... Става въпрос за изборите за Висш съдебен съвет, за съдийската квота, че всъщност въведена е нова система за гласуване, електронна и така нататък, която трябва да осигури по-добър достъп. Но на практика много съдии се оплакват, включително публично, споделят притеснения, че не са могли да гласуват или в момента, в който са се опитали да гласуват, са установили, че някой друг е гласувал вместо от тяхно име, вместо тях. И те реално не са могли да упражнят гласа си. Освен това, се оказва, че 200 гласа са подадени от сградата на Върховния административен съд. Това е най-важно. Това е най-важното. Където е имало да, 28 магистрати. Където е имало, в този да. Момент. И всъщност тук... 200 гласа с... пък налични 28 а това магистрати. Това е една трета от гласоподавателите, с които е избрана, са избрани членовете от съдийската квота. Значи, за какво говорим? Някаква очевидна фалшификация на този избор. Кой носи отговорността? Има ли лице, което да понесе отговорност за това? Тук прокуратурата трябва да си свърши работата. Нали, тя на този етап очевидно не вижда проблем. Дело е имало и във Върховния административен съд. Там много подробна експертиза беше, е изготвена. Да, то беше дел, той е смесен състава на Върховен касационен и Върховен административен съд. И тогава експертите всъщност бяха много почтени хората, сериозни специалисти, те разкриха всички тези нередности, като включително... Всичко е описано в експертизата. Точно така, като включително посочиха, че тази електронна система, която е била използвана, не пази дори тайната на вота. Да. Въпреки това и въпреки всичко, което те казаха в съдебна зала, върховните магистрати нямаха куража от моя гледна точка да установят незаконност, но... Този казус трябва да бъде изгребан до край. Още повече, че в момента предстои избор на нов Висш съдебен съвет и е много важно по какъв начин ще бъде извършен този избор, защото ние очакваме от тези хора да решат част от проблемите, за които говорим. Да не говорим, че има проблеми в миналото, които не могат да бъдат заметени. Имаме Цумгейт, имаме историите с масонските. Нека да не забравяме, че преди клуба на нотариуса съществуваха участия на магистрати в масонски ложи. Това пак бяха преимуществено прокурори, заради които дори се измени закон за съдебната власт 2016 година. Ама там изобщо пък няма никакви да, разследвания. Там няма да, никакво... Тези клубове създават нерегламентирани връзки. И съответно са, така, поставят въпроса дали връзките не водят и до нерегламентирано влияние, което води до решаване на делата. Усмихвам се, защото си мисля, не като да няма ситуации, които да будят въпроси, да. Които вероятно иначе, ще изисква да, разследване. Иначе да, права сте, че катализатора беше убийството на нотариуса. Всъщност най-първият катализатор може би беше сблъсъка между... Оставките на Софийската районна прокуратура. Не, не, май месец миналата година. На това напрежение, което новия... се породи между Борисов и Гешев. Между другото, Гешев, включително в това интервю, което е съвсем ново от преди 3 дни, казва, че според него Борисов е взривил неговия автомобил. Той стои зад взрива. Това са неговите подозрения. Тоест, и вече това противопоставяне Гешев Сарафов и говоренето в полза на единия, в полза на другия. Изобщо много е
притеснително това, че висши магистрати формират около себе си кръгове на влияние. На няколко се... различни лобита ли става въпрос или за нещо друго? Без да правя внушение, просто наблюдаваме риториката. Слушахме, между другото, не случайно тих към Софийската районна прокуратура. Доскорошния председател на Софийската районна прокуратура Зартова в интервюта и в изслушването в парламента вече говори за това, че ще даде сведения, много интересни, по много любопитно за нея разследване 8-те джуджета. Но го прави сега, когато вече е подала оставка. Да. Ами, това нека... също възможно дано, така въпрос. Дано да се хвърли светлина, защото пак казвам, имаме поредица от казуси през последните 10 години, които оставят неосветлена проблематиката в съдебната система. Каме Ситнилски 2014 година уволнен дисциплинарно от Висшия съдебен съвет, когато господин Пеевски инсталира своето влияние там, вероятно, казва, тази система е заграбена. После имахме разхлабване на болтовете на колата на Лозан Панов. Имахме акция на маскирани младежи с кървави агнешки главички. И така нататък. Цумгейт и така нататък. Това са много казуси, които трябва най-после да бъдат осветлени. И последно, за да използваме вашето време, понеже стана дума и за защита на личните данни, днес трябва да очакваме заседанието по жалбата на 22-ма граждани срещу изливането на ЕГН-та от сайта на партия Възраждане на повече от 800 граждански активисти под знака на това, че те били чуждестранни шпиони. Любопитното е, че в новото становище на партия Възраждане изглежда... Кажете ни, защото първоначалното им становище беше да отрекат, че са направили не, нещо. Не, то беше публично, то беше на сайта им. Няма как да отрекат. Те наистина го отричаха до сега, но изглежда в последното становище, което вчера са изпратили в Комисията за защита на личните данни. Те признават, че са извършили това. Точно, че са ги показали. Това, което си говорихме с вас. Точно така, че са ги извадили и упрекват гражданите и жалбоподатели, защо били чакали толкова дълго, за да подадат сигнал срещу тяхното нарушение. Защото сте оставили личните ви данни да стоят по-дълго. Ние без да искаме, явно. Така това излиза... Ние без да искаме сме го направили, а пък вие що не сте ни но казали. Но тук говорим за едно подкопаване на самите устои на правата на гражданите и ценностите на Европейския съюз, защото не бива да забравяме, че с подобни изливания на лични данни и сочене с пръст в 30-те години хитлеровите групи всъщност са завзели властта в Германия и причиниха бедите, наречени Втора световна война. Дано някой червен пират не се е докопал от тези лични данни, да тормози хората. Това в кръга на шегата го казвам и в контекста на нашия разговор. Благодаря ви много за това гостуване.